Добро утро, днес заваля дъжд при нас. Не знаем вече кое е това явление, да се крием ли, да се пазим ли. От май месец е нямало дъжд. Не знаем кое нещо е дъжда. Сега да ви покажем малко друг вид растение. Това са малките розмаринчета. В 3 литра контейнер. Идеално вкоренени. Височината им е някъде в порядъка около 30 см. Разполагаме с по-големи растения. Розмарин. Някъде около 80 см. В 5 литра контейнери. Идеална подправка за риба, за готвене и така нататък. Това е на цена от 12 лева за брой.